Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Утре минималните температури в по-голямата част от страната ще бъдат по-високи в сравнение с днес, между 5 и 10 градуса, а максималните между 19 и 24, по Черноморието между 15 и 17 градуса. Преди обяд над Западна и Централна България ще бъде слънчево, но през втората половина на деня на места, главно в планинските и източните райони, отново ще има превалявания, придружени и от гръмотевици. Вятърът ще е умерен от изток-северо-изток. И в планините в следобедните часове ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и ще има слаби валежи от дъжд, придружени на места и от гръмотевици, а по най-високите части ще превалява и сняг. Ще духа умерен вятър с посока от север-северо-изток.